зубата е прекършен на две. И скоро ще го последвате. Ага, отлично, да. Но нека намерим по-добро решение, нали, Бърт? Какво да ви изядем ли? Не, не, не. Бърти! Той ме остави. Останък беше прав. Айрендо е пълен провал. Свободен на никого. Хайде да стрием костите му на брашно. Бърти! Не се усъмих и за секунда. Съжалявам.